Здравейте! Казвам се Любомир Симеонов и съм треньор по плуване към Национален спортен клуб Олимп. Днес ще отговоря на въпроса ви какво трябва да знаем при избора на треньор по плуване. На първо място изберете треньора, съдейки по неговата работа, неговите резултати. За целта е нужно да отидете на басейна и да видите как плуват децата му. Дали има организация, дисциплина и контрол над групата. Дали урокът му има подготвителна, основна и заключителна част. На второ място, проверете квалификацията на треньора. В днешно време 50% от треньорите са неквалифицирани, т.е. те нямат нужните знания, за да научат децата ви да плуват правилно. А ако те не плуват правилно, и смисълът от най-доброто средство за физическо възпитание и спорт плуването се губи. На трето място, обърнете внимание на визията на вашия треньор, на това как се изразява, какъв пример дава на децата ви, на какво ги учи. Трябва да знаете, че той много влияе върху развитието, възпитанието и бъдещето на вашите деца. Всъщност, това да научи децата ви да плуват правилно не е единствената му задача, а и да създаде в тях добродетели и навици, които да им помогнат да се адаптират и напредват не само във водата, но и във всяко следващо тяхно начинание. Проверете дали треньора принадлежи към спортен клуб, към лицензирана спортна федерация, било то по триатлон, плуване или петобой. По този начин детето ви ще може да се развива и в направление високо спортно майсторство. Ако видеото ви е харесало и съм бил полезен, може да посетите YouTube канала ни, Facebook страницата ни или Instagram профилът ни на НСК Олимп. До нови срещи!